Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Наясно съм, че много от вас не гледат сериозно на турнира за купата на Лигата в Англия, поне до четвъртфиналната или полуфиналната фаза. Но все пак решихме да посветим епизод на осмина финала между Манчестър Сити и Ливерпул, просто защото матча си заслужаваше и беше поредния страхотен двубой в това съперничество. Пет гола, атакуващ футбол, много положения, непредвидим крайен изход, двата отбора си вкарваха постоянно. Видяхме как. Всеки от двата тима показа идентичността си, също време се възползва от уязвимостите в играта на опонента и всичко това с важното уточнение, че нямахме, разбира се, най-добрите варианти на двата състава. И матчът се игра само 4 дни след финала на Световното първенство. Странни обстоятелства, толкова бързо клубния футбол да бъде подновен и то тук с един много сериозен матч на елитно равнище, защото смеят да твърдя, че нивото беше много-много добро, въпреки че нямахме наистина идеалните 11 торки, както каза един от помощниците на Юрген Клоп преди двобоя. Каквито и да са е обстоятелствата, винаги когато тези два тима са съперници, имаме зрелище. И ми се иска преди да анализирам за вас всяко от петте попадения в срещата, си отговорим набързо именно на въпроса защо зрелището в това съперничество е винаги гарантирано. Започваме с страхотните треньори. Аз би ги нарекал футболни визионери, но в историята няма визионер, в която иде област, който да е постигнал велики неща без нужните оръжия за целта. А и Гвардиола и Клоп имат нужните оръжия под формите на великолепни футболисти. Оттам насетне всеки тим иска да наложи стила си в мачовете между двата отбора. Никой не се огъва. Никой не се прибира в отбрана натикан по някакъв начин. Никой не позволява на съперника да вземе инициативата за целия матч, Никой не иска да го направи. Никой не иска да бъде този отбор, който просто да реагира и да остане в своята половина. А знаем, че стиловете и на двата отбора са атакуващи и атрактивни. Като тук отварям сковата, че не видяхме точно това в матча за Community Shield преди началото на сезона. Там Ливърпул беше малко по-предпазлив, но и двата отбора бяха в началото на своята подготовка. Тогава Прецени и в случая Клоп, че това е по-удачният подход и той свърши работа. Но много рядко, просто това беше уникален случай, дори може да се каже, в който Ливърпул се държи по този, по този начин срещу. Манчестър Сити. И двата отбора са добре разпознаваеми със своята тотална преса, в която участват всички футболисти. Това води до използването на високи защитни линии, а пък за тях се отварят големи пространства. Да, има отбори, които не се справят с дълбоката преса на Сити и Ливърпул, така че да се възползват от тези пространства, но всеки от двата тима в мачовете помежду им е достатъчно класен, достатъчно добре научен на моменти дори да излиза с лекота от пресата чрез бързо разиграване и директни подавания и да се възползва от тези свободни зони. А, в повечето, че говорим за половината игрище, създавайки положения, и затова има и изобщо много голови ситуации в срещите между двата тима. Те предпочитат да вкарват повече от съперника. имам предвид, че и Клоп и Гвардиола са треньори, които са ни доказали, че предпочитат атакуващия футбол, матча да свърши 3 на 2 или 4 на 3, отколкото 1 на 0. И на последно място, но може би е най-важното, че никой не отстъпва в тактическата битка. Защото често имаме мачове между големи, между силни отбори, между страхотни треньори, в които все пак има повече предпазливост, някой отстъпва, някой се защитава повече, някои треньори казват, окей, съперника е силен, аз предпочитам да съм по-прибран с моя отбор в защита, да реагираме на това, което предлага съперника в атака, докато тук не говорим за реагиращи отбори. Това са активни отбори, които искат да създават и да накарат съперника да се съобразява с неговия стил, въпреки, че са наясно, че това няма да стане и че ще се допускат грешки а, и с а, този офанзивен стил, с високата защитна линия, че ще има грешки, но въпреки това всеки отбор използва всеки шанс, за да опита да наложи а, своя подход, своя стил, философията на своя менеджер. Всичко това ще ви покажа с примери веднага, ще го направя по малко по-различен начин. Решихме да разнообразим. Този път няма да използвам дъската и магнитите. Ще седна пред монитора, но се надявам, че ще ви бъде интересно. Така че, нека да започваме. Ето ме вече пред лаптопа, ще ви покажа няколко специално подбрани от мен стоп кадъра, за да ви демонстрирам най-любопитните неща, които на мен ми направиха впечатление в двубоя и за да направим хем плавен, хем директен преход от това, което чухте в първите минути на видеото. Директно ви показвам ситуация от 26-та секунда на матча, за да ви иллюстрирам как Ливърпул още веднага след първия съдийски сигнал опита да направи висока, интензивна, динамична преса в половината на гражданите. Гюндоган направи едно много добро отиграване някъде в тази зона, срещу трима човека, когато Сити владееше топката и искаше да изнесе. И с едно великолепно обръщане, така се получи, че Сити излезе от пресата. И какъв е резултата. Ливърпул, както виждаме, е с висока защитна линия и веднага има огромно пространство зад отбраната. И Дю Ноган прави подаване в коридор към Арни Холан, който обаче не успява да прехвърли вратаря да открие резултата. В следващия стоп кадър стигаме до минута и 12 секунда на двубоя. Ливърпул опитва да изнесе топката. Сити пресира, виждате, с 9 от 10-мата си полеви футболисти, които са в половината. На Мърси Сайци буквално има само един останал защитник. Дюноган, ако не се лъжи, направи грешка, след като гражданите, между другото, отнеха топката. Харви Елят обаче я е върна във владение на Ливърпул веднага. Съответно, пък гостите имаха възможност да използват ето това огромно пространство и съответно чак до вратата на Манчестър Сити за подаване към Дарвин Нунис, който направи реално първия си пропуск в глубока добра ситуация. Но за това ще стане дума малко по-късно. Ще ви покажа веднага още един кадър. Шеста минута Аканджи владее топката. Отново много изнесени напред бърнители на Ливърпул. Горе-долу в добра защитна линия. Но Арлин Колан се измъква между Матип и Джо Гомас, ако не се лъжа с двамата централни. Тук подаването на Аканджи. Зад гърба на отбраната към Холанд, който след това направи един доста добър прой, в подаване към Палмар, но той пропусна ситуацията да отбележи от много добра позиция в наказателното Но ви. Показвам всичко това, за да подкрепя думите си, това, което ви казах до момента. И изобщо това се случваше през целия матч. Много голяма част от головите положения, които създадоха и двата отбора, идваха именно след, пас, след пасове зад гърба на защитата, в празните пространства, на моменти с директен футбол, но възползвайки се от високата преса на съперника, която обаче на моменти, разбира се, сработва. Имам и още един пример, който искам да ви покажа. То е за подаване, виждате, от последния останал в защитата на Манчестър Сити, което идва чак на фланга. Ето тук стига топката и то в дълбочина. Забележете само къде са бранителите на Ливерпул. Говорим за 4 човека на централната линия. Това беше подхода и на двата отбора, когато искаха да се защитават и да отнемат топката от съперника. И когато имаме такива действия още в първите 10 минути, неизбежно е да се стига до опасни голови положения и до доста бързи атаки в половината на съперника. Защото, както ви казах и по-рано, още докато бях пред дъската, и двата отбора знаят как да излизат от а, пресата и доста често го правят изключително успешно и тогава пък имат великолепни атакуващи футболисти, които използват тези празни зони. Те са наистина огромни. Сега директно наскочим на първия гол. В десетата минута виждате стоп кадър на момента, в който Гюндоган решава да тръгне с топка по крилото, с дрибъл в рамките на 10 на 15 метра, но той го прави по много интелигентен и находчив начин, защото а, всъщност това е гол, който е много симптоматичен за Сити, нищо толкова изненадващо, създаване на числено превъзходство на един от двата фланга. Gündoğan тръгва с топката, виждате че пред него той много ясно съзнава и вижда ситуацията има а, такава двама на двама. Тоест двама играчи на Ливърпул срещу двама на Манчестър Сити. Ако Гюндоган се включи, стават трима на двама, тогава ще се иска ангажирането а, на Жоел Матип, от него ще се изисква да реагира в отбрана и да се намеси в тази ситуация за да направи числено равенство трима на трима. И е факт, че Ливърпул може да се справи много по-качествено в отбрана. Веднага прескачаме към следващия стоп кадър. Когато вече топката е на тъчлината това е Кевин Дебройне, който се измъква зад гърба на Милнар и тук е мощен футболист на Ливърпул, т.е. зад гърба на двама. А със самото си придвижване, тъй като Дюноган прави подаването, но продължава с вече спринта без топка по посока на Матип, той ангажира неговото внимание. Матип не може да оголи тази зона. Виждате какво е пространството между него и Джо Гомес. Матип не може да се ангажира само с Дебройна, защото така би оставил, виждате, коридор за подаване към Дюндоган и той може да влезе към наказателното. Първата задача тук на централния защитник е да подсигури тази зона, да не позволи пробива във вътрешността на защитата. Винаги е по-добре, сега не е идеален вариант, но е по-добре да оставиш някой да те пробие в отбрана през крилата. Но тук, виждате, имаме ситуация все пак, че трима на 3 от гледна точка на Ливерпул, Затова казвам, че действията в отбрана можеха да бъдат по-добри. От тук а, идва подаването по край Милнар, потъча, както казваме, към Дебройне и тъй като му тип остава по-навътре, отново казвам причината е Гюндоган, така че за мен той е невъзпятия герой в ситуацията и оттам на вече Дебройне може да центрира с лекота. Този стоп кадър ви показвам, за да видите на къде е насочен погледа на Джо който може би не знае, че негов сеперник е Арлин в наказателното поле. Джо Гомес гледа топката, идващия в наказателното поле Гюндоган, който тук също все пак увлича вниманието и пак върши добра работа. Тоест, от централната линия до момента за отбелязване на гол в наказателното поле, Гюндоган е с а, много важно въздействие върху играта. Холън просто като. Един прекрасен централен нападател изпреварва Джо Гомес и бележи, но а, Джо Гомес тук а, за пореден път показва, че на момента играта защита сякаш за него е абсолютна мистерия. Изравнителният гол на Ливърпул в 20-та минута е изключително идентичен на първия, който Манчестър Сити отбеляза в срещата. Този път в ролята на Гюндоган от страна на Мърси Сайци е Жуел Матип. Харви Елият му върна топката. И Матип веднага вместо да пораде, както много централни биха направили, просто по широчина към партньора си Джо Гомес, тук виждате Ливърпул е с целия си състав в половината на Сити, говорим просто за тотален футбол и от двете страни, колкото и банално да звучи. Но Матип също съзира тази възможност. Ето тук пак има двама играчи на Ливърпул, двама бърнители на Сити. Тоест ситуация двама на двама. Карвиелият е тук, трима на трима с Гюндоган. Но Матип знае, че ако мине по край Холанд и използва това пространство, той го прави с страхотен пробив в този момент. Топка в ръка или с нахочи. Сега не е нещо феноменално като пробив, разбира се, тъй като това е празна зона, но той създава числено предимство. И тук също и гражданите не реагират идеално в защита. Защото виждате докъде стига Матип. Събира Холанд, Гюндоган, Тук, ако не се лъжа, това е Кол Палмър, който се брани в този момент. Събира ги и тримата. Джеймс Милнър е в по-добра позиция на тук от Нейта ке, който пък внимава за да подсигури на фланга, където има човек. Така че отново трима на 4, просто на същото криво, но от другата страна. Супер идентична за мен. А, буквално еднаква ситуация. След като и този пас е позволен да мине между тримата, Милнър оттам на не виждате да се озовава в позиция в наказателното поле. Дори и на предишния стоп кадър се вижда, че ако тази топка мине, Ливърпул след това има ситуация 3 на 3 на границата на наказателното поле. Тук вече ситуацията се прехвърля в наказателното поле. А, имаме един а, нападател, това е Нуниес, който увлича Канджи Андрю Робъртсън се включва в атака тук. Люис, ако не се лъжи, беше името на десния бек, а, трябва да се грижи за него. И да, Карвалио остава свободен. Милнер прави паса в точния момент но отново всичко тръгва от движението в случая на Жоел Мати, преди това на, Юка, на Йокай Гюндоган. Някакси доста елементарно изглежда, просто да създадат числено предимство на фланга, но ето, че така се стига до голово положение и съответно до гол. При гола за два на 1 в полза на Манчестър Сити всичко се случва в самото начало на второто полувреме. За мен има три важни момента първия, ви го показвам с топ кадър тук, момент в който идва подаване при изграждане на атаката на домакините от крилото към вътрешността, той е не точно. В този момент Тяго Алкантера може да спре топката и да овладее. Той направи някакво много странно движение, направи спиране като къс пас и отново Ливърпул загуби топката секунда по-рано Кевин Дебройне, който виждате с влизането си навътре, привлякал вниманието и опеката съответно на Андрю Робъртсен, вдига ръката и показва, че зад гърба му Рят Марес е свободният човек и топката трябва да стигне при него. И след като Тиаго е подарява на Юкай Гюндоган, той оттам насетне се възползва за да поледе към Марес, въпреки че реално погледнато уши има човек, който да го покрие, но всъщност Марес не е затворен достатъчно добре. Така че Дебройне във всяка ситуация знае какво трябва неговия тим да направи. И третия момент, разбира се, е отиграването на Марес. Той е брилянтно, но Робърт се са не изолиран сам срещу него. Вижте само а, тук заради стоп кадъра, който съм направил и бутона Play, не може да видите идеално позицията на а, това е вече над Филипс а, през втората по времето, тъй като Милнер беше заменен през а, Първото, Филипс е човека, който може да бъде доста по-близо до Робъртсън, за да затвори именно тази възможност на Марес да влезе навътре, още с първото докосване. Факт е, че като индивидуално отиграване брилянтно се справи Алжиреца, но отново можем да търсим пробони в играта на Ливерпул защита и това въжеше и за двете отбрани през целия матч. И тъй като всъщност при третия гол отново се върнахме към използване на свободни пространства зад или около защитата, вече при попадението за 2 на 2, което падна веднага след това за 2 на 1, имаме идеален пример. Вижте само пресата на Манчестър Сити. 1, 2, 3, 4, 5, 6 човека. Защитниците са отвъд централната линия. Гражданите натискат максимално, но, както ви казах, тези отбори имат умението да се справят с такава преса. И Ливърпул, го прави с подавания по широчина, за да стигне топката на фланга. Робъртсън подава към Алекс Окслей Чемберлейн. Окслей Чемберлейн е един от свободните, т.е. той не е идеално покрит от Манчестър Сити, така че преста не можем да кажем, че е перфектна. И виждате, това е един супер малък детайл, но Ливърпул се възползва точно от тази уязвимост. И оттам на след, ох, направи нещо изумително за мен. Затова ви казах, че още в началото на видеото, че за мен роднището в този матч беше доста високо. А тук е момента, в който той е между четирима играчи на Манчестър Сити. И въпреки това, те не му отнеха топката, което в повече случаи е грешка на, на бранителите. Не толкова феноменална изява на нападателя, но тук изобщо не трябва да омалуважаваме действията на Окслед Чемберлен, който успя да се измъкне по крилото и да направи подаване с външен фалц по фланга, по тъча за Дарвин Нунес. Изобщо цялата атака тук, първо се получи заради спокойствието, с което Ливърпул разира топката в селата половина, макар да бе натиснат и след това заради тези, смея да ги нарека, супер изобретателни действия на Окслед Паса беше идеален и след като Нуния за вече беше направил няколко пропуска, тук абсолютно никой, нито вратаря, нито човека, който го гонеше, а, нито Нейтан Кей и Мо Салах очакваха, че Нуния ще подава. Затова мисля, че Аке остана стъписан от решението за пас и Салах успява, успява да отбележи, поне успя реагира на време. Но още веднъж говорим за нещото, за което става дума от начало на епизода. Високата преса на един отбор, другия се възползва, пращайки топката в празното пространство зад отбраната. При победния гол за 3 на 2 паднал още в 59-та минута, т.е. в матча имаше цял половин час до краята и повече, в който нямаше голова и което направо си беше необяснимо на фона на високата резултатност в първия час от двубоя, но говорим за нещо много по-различно. Ливърпул просто изключи в защита при изпълнение на корнер от Манчестър Сити. Хендерсон закъсня да излезе на крилото. Там дори и когато го направи ситуацията беше двама на един. Бързо изпълнение, гражданите действаха по-находчиво просто. И след това аз съм леко задачен от играта на Ливърпул в отбрана в наказателното поле, тъй като виждате това са 8 човека срещу 4 -ма играчи на Манчестър Сити като трима атакуват на втора града и там е, има само рано, един защитаващ се, недостатъчно хора, осъзнават, че опасността идва зад тях. Тук имаме поне 6 човека, които гледат как Дебройне ще центрира и то без никой да му пречи, заради бързото изпълнение на корнера. И най-транкет, вижте откъде тръгва, никой не гледа към него и Аке стига до попадението за всички едно отлично центриране на Дебройне на втора града, така че тук трябваше Морисайци също да бъдат по-концентрирани, но явно, че ще отнеме време на отборите. А, ясно, че не бива да правим някакви генерални анализи и заключения от този матч. Просто му обръщам специално внимание, защото има много неща, които могат да бъдат показани и аз без да съм фен на двата отбора се кефя страшно много, когато ги наблюдавам, защото гледаме страхотен футбол и е са много приятни за анализи. Наистина тези двубой човек да се вглежда в детайлите, а, от тях, но не бива наистина да, да говорим за някакви крайни заключения и да правим изводи, как тук на сетне ще се развие сезона. Всеки от двата те първо ще навлиза в по-добра форма. Шоуто и в Висшата лига на Англия и в големите европейски първенства те първо предстои. И последното нещо, на което ви обръщам внимание в този епизод, са пропуските на Дарвин Нунес. Също не бива да прекаляваме с заключенията. На е факт, че Нунес не беше никак категоричен, сякаш му липсваше добър тайминг, нямаше я тази увереност а, пропиля прекалено много шансове. Още първият такъв беше достатъчно приличен. Вече ви обърнах внимание на ситуацията, но а, още преди да са изминали 80 секунди от мача, той можеше да завърши много по-бързо, да бъде много по-решителен в тази ситуация, докато ударът му беше блокиран. След това в 15-та минута факт е в тази ситуация беше в засада, но от такава позиция той удари гредата, т.е. не оцели очертанията на вратата, тъй като рамката не влиза в очертанията. В 42-та минута удар по диагонал, с който също можеше доста по-бързо да се справи. Стреля към далечния ъгъл някъде около метър страни от вратата и абсолютно също изпълнение, в добавеното време на първата част след центриране от а, свободен удар. Отново от идентична позиция, пак на същото място. А, в целия матч просто неговите удари не бяха, а, не бяха достатъчно остри. А, нямаше точно решителността, тази самоувереност. И това е малко притеснително при него, но може би. Пак е въпрос на време да стигне до попадение от там насетне играта му да потръгне, но няма как на тези пропуски да не се обръща внимание, след като бяха такова количество в мача, но пък се стараеше наистина да излиза на голови позиции. Така, този епизод приключва. Надяваме се, че ви било интересно. Благодарим ви, ако сте останали с нас до самия край. Пожелаваме ви светли и спокойни празници. Прекарайте си наистина приятно, уютно. Нека бъдем малко по-добри и до следващия път на Борда Гейм!